Ако искаш Бог да ти даде мир точно в този момент, напиши в коментарите: предавам всичко. Колко още ще се опитваш да издържаш сам? Да носиш тежести, които вече са ти прекалено тежки. Да се усмихваш, когато вътре в теб всичко се разпада. Да казваш: ще се справя, докато реално се чупиш тихо отвътре. Истината е проста, но болезнена. Човек не е създаден да носи всичко сам. И точно тук започва проблемът ти. Не, че имаш трудности, а че ги носиш сам. Бог никога не ти е казвал да бъдеш сам на себе си и спасител. Никога не ти е казвал да контролираш всичко, да оправяш всичко, да предвиждаш всичко. Но ти го правиш и после се чудиш защо си уморен. Защо нямаш мир? Защо дори когато постигнеш нещо, вътре в теб пак има празнота? Отговорът е ясен. Защото носиш това, което трябва да предадеш. Има една тиха борба, която никой не вижда. Това е борбата в ума ти през нощта. Мисли, които не спират. Сценарии, които не се случват, но ти ги преживяваш сякаш са реални. Страхове, които растат, защото ги храниш с контрол. И всичко това идва от едно място. Опитваш се да държиш живота си в ръцете си. Но колкото по-силно стискаш, толкова повече се изморяваш. Бог не ти е дал тази тежест. Ти сам си я взел. И има момент, в който Бог не идва да ти отнеме на сила. Той чака ти да я пуснеш. Не защото не може да я махне, а защото иска ти да се научиш да му се довериш. Погледни живота си честно. Колко неща се опитваш да контролираш? Хора, които не можеш да промениш. Бъдеще, което не виждаш. Решения, които още не са дошли. И докато се опитваш да контролираш неконтролируемото, пропускаш единственото, което можеш да управляваш – доверието си. Бог не ти обещава живот без битки, но ти обещава, че няма да си сам в тях. Има огромна разлика между това да носиш битката сам и да я носиш с Бог. В единият случай се чупиш, в другият израстваш. Най-опасната лъжа е тази: ако не го направя аз, няма кой. Това звучи зряло, отговорно, силно, но често е просто гордост, маскирана като сила. Истината е, че има неща, които никога не са били твоя задача. Има битки, които не са ти дадени да ги спечелиш сам, а да ги предадеш. Бог не те е призовал да бъдеш всемогъщ. Призовал те е да бъдеш зависим от Него. И точно там се променя всичко. Не когато станеш по-силен, а когато спреш да се правиш на Бог в собственият си живот. Предаването не е слабост. То е най-висшата форма на доверие. Да кажеш: Боже, не мога повече сам, не е провал. Това е начало. Началото на реална промяна. Защото Бог не влиза там, където всичко вече е под контрол. Той влиза там, където човек най-накрая признава: не мога. И точно там започва той да действа. Но има едно условие. Трябва да пуснеш контрола. Не част от него, всичко. И може би се чудиш, защо Бог забавя нещата в живота ти? Защо не се случва това, което искаш? Защо се чувстваш като че си в пауза? Но понякога това не е забавене. Това е обучение.
Бог те учи да му се довериш без да виждаш резултата. Да вярваш без гаранции. Да ходиш напред без да държиш всичко под контрол. И това е най-трудното нещо за човека. И точно там се ражда истинската вяра. Сега стигаш до момент на избор. Ще продължиш ли да носиш всичко сам? Ще продължиш ли да се изтощаваш в битки, които не са само твои? Или ще направиш нещо различно? Ще спреш, ще признаеш и ще предадеш. Не утре, не когато стане по-лесно, сега. Кажи: Боже, вземи това, което аз не мога да нося. Това изречение променя посоката на живота. Не защото проблемите изчезват веднага, а защото вече не си сам в тях. Истината е проста, но мощна. Ти не си създаден да носиш света. Ти си създаден да ходиш с Бог. И когато спреш да носиш всичко сам, започваш да усещаш нещо, което си забравил. Мир. Не логичен мир, а мир, който не зависи от обстоятелствата. Мир, който стои дори когато нищо около теб не е подредено. Това е резултатът от предаването. Не перфектен живот, а спокоен дух. Сега изборът е твой. Да продължиш да носиш или да пуснеш и да позволиш на Бог да бъде Бог в живота ти. И когато най-накрая пуснеш, ще разбереш нещо, което не си виждал досега. Бог не закъснява. Той работи в тишината, докато ти мислиш, че нищо не се случва. Докато ти се тревожиш, Той подрежда. Докато ти се страхуваш, Той изгражда изход. И това, което ти е изглеждало като застой, е била подготовка. Но тази подготовка се отключва само в момент на предаване, не в момент на контрол. И тук е истинската промяна. Не когато обстоятелствата се променят, не когато обстоятелствата се оправят, а когато ти се промениш вътре. Когато вече не реагираш със страх, а с доверие. Когато вече не се опитваш да предвиждаш всичко, а просто вървиш с Бог ден за ден. Сега си на кръстопът. И това не е просто видео, което гледаш. Това е момент на решение. Можеш да спреш да гледаш и да се върнеш към старият си начин на живот. Да носиш, да стискаш, да контролираш. Или можеш да направиш нещо различно. Да спреш вътрешно. Да издишаш всичко, което ти тежи и да кажеш ясно: Боже, вече не го нося сам. Не защото всичко е решено, а защото вече няма да си сам в процеса. И ако наистина стигна до тук, напиши в коментарите: давам ти го. Не за хората, а като знак, че пускаш контрола и започваш да ходиш с Бог, а не пред Него.